Проектът за бюджет на община Шумен за годината е в размер на 103 614 000 лева, което е с 18,18% повече от миналата година. Това стана ясно по време на общественото обсъждане на проектобюджета, което премина при слаб граждански интерес. Бюджет 2022 е първият съставен в условията на сложна икономическа и непредвидима външнополитическа обстановка. Този бюджет има за цел осигуряване на достатъчно резерви и буфери в бюджета, разбира се, на нормативни основания, които да гарантират гъвкавостта и оперативността на общинска администрация и общинския съвет да вземат решенията и адекватно осигуряване на нуждите и потребностите при предоставяне на публичните услуги. Сред приоритетите на кметският екип са удължаване на живота на регионалното депо за битови отпадъци. За целта администрацията е предвидила средства за претоварна станция на депото, а вече се мисли и работи по обществена поръчка за извозване на част от отпадъка към съседни области. На този етап това, което искаме, е да можем да удължим срока на сметището, защото нали си представяте, че ако това сметище се запълни, къде бихме направили такова? А освен това, има вече изисквания на Европейския съюз тези открити сметища да бъдат закрити и да няма повече открити сметища. И това ще бъде един проблем след години и затова искаме да изпреварим събитията. Предвидените местни приходи са общо 33 249 000 лева, от които данъчните са 13 милиона, а от общински такси малко над 8 милиона. В разходната част приоритетите са социална политика, образование, строителство и опазване на околната среда. Ръст с 26% има на парите за малките населени места. Предстои бюджетът да бъде гласуван от местният парламент на 31 март. Завръщат се престъпленията, характерни за 90-те години на 20 век. Това показва докладът от отчета на прокуратурата в Шумен за 2021 година. Увеличава се броя на грабежите, това е тенденция от последните 3 години, противозаконното отнемане на автомобили, зачестяват и все по-упорити са и битовите кражби. Това са престъпления, основно грабежите и противозаконното отнемане, престъпления характерни за 90-те години, за съжаление, се завръщат. Шуменската районна прокуратура е един от еталоните в страната за срочно и качествено приключване, както и осъждане на мигрантите от Сирия и Афганистан. Образувани са 106 дела за незаконно влизане в България. Въпреки сътресенията на национално ниво между институциите, тук съвместната работа продължава. Тук на местно ниво отношенията между ръководството на областната дирекция, районните управления и прокуратурите в Шуменския съдебен район са на много добро междуинституционално развитие и равнище, постигнато в годините. Работим в доверие, с доверие и взаимно уважение. Съвместната работа на институциите се личи и по добрите резултати през годините. Защото ако тези резултати са влошени, това вие може да си направите сметката, че тогава нашите отношения с разследващите органи, в случая и тези, които разкриват престъпленията, са се влошили. Но след като ние имаме много добри резултати, защото нашата работа е непосредствено свързана с тяхната. Тъй, това искам да ви кажа, че такива неща, които се говорят в общественото пространство, тук не съществуват. През 2021 година прокурорите от Шуменски съдебен район са наблюдавали общо 3691 преписки, всички от които са решени в едномесечен срок. Унгарска делегация, ръководена от заместник-ръководителя на дипломатическата мисия и първи съветник в посолството Ерик Черновиц, посети Шумен. Поводът е националния празник на Унгария, 15 март. Гостите поднесоха венци пред паметника на Лаош Кошут.
Тук започва изгнаничеството и на водача на революцията Лайош Кошут, което продължава до края на неговия живот. Няколко месечното пребиваване на емигрантите първоначално във Видин, а после в Шумен, създава не само връзки между унгарците и българите, но донася посланието на един по-свободен, по-граждански свят на живеещото по турско иго българско население. Знак на признателност венци полагат господин Ерик Черновиц, заместник ръководител на дипломатическата мисия и първи съветник в посолството на Унгария. По-рано Ерик Черновиц се срещна с кмета на община Шумен Любомир Христов и обсъди общите инициативи, свързани с нашия град, както и предстоящо посещение на унгарски инвеститори. Гостите посетиха къщата музей Лаош Кошут. През май Унгарския културен институт, заедно с побратимение на Шумен Дебрецен, ще представя за първи път в България светлинен спектакъл, посветен на 220 годишнината от рождението на Лаош Кошут. Идеята е за светлинната инсталация, че Лаош Кошут, когато дойде в Шумен и в България, той с неговите хора допринася светлина всъщност в България. Допринася светлината на свободата и на гражданството, на начина на хората, както са живели в Унгария по това време, което е било уникално тук в България. Светлинната инсталация ще бъде представена на централната улица в Шумен във вид на витринна изложба и от тук ще замине за София. С общоградски ритуал в Шумен беше отбелязана 77-та годишнина от Дравската епопея. Представители на държавната и на местната власт, на културни и обществени организации, военнослужащи и граждани отдадоха почит към подвига на храбреците от Първа българска армия, чието имена остават завинаги в пантеона на безсмъртието. Тя остава в историята с упоритата отбрана и с достойното държание на българските войни при река Драва, които издържат на елитните СС дивизии и заедно след това с югославските войни, заедно с съветските войни успяват да възстановят целостта на отбраната и да минат в контрнастъпление. В народната памет ще останат за вечни времена героизмът на българския войник и геният на българските военачалници и командири. Името на река Драва, чието пенливи води са опръскани с кръвта на хиляди доблестни български войни, става символ на бойната слава и жертвоготовност. Епичните боеве при Драва показват, че българските войни не отстъпват по нищо на съветските и немски войници. В Дравската епопея българската армия се доказва като най-силната на Балканите. В Дравската отбранителна операция участват над 500 шуменци. Загиват близо 200 офицери, сержанти и войници. В знак на почит към героите, дали живота си, за да спрат контранастъплението на германските танкови дивизии, пред паметника на загиналите във войните шуменци бяха поднесени венци и цветя. Марш!